Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Спасителната акция Фрила, която издирваше следите на 34-годишния сноубордист, не даде резултати и се очаква да продължи. Повече от 24 часа планински спасители го търсиха безуспешно. Акцията по издирване на младежа започна късно миналата вечер и продължи вчера през целия ден. Планински спасители, доброволци и спасителни кучета тръгнаха към мястото, където е видян за последно. 24% от направените тестове са положителни за коронавирус у нас за изминалото денонощие. 4467 са новите случаи, а направените тестове са 18808. Продължава да се увеличава броят на приетите в болница. 8689 пациенти се нуждаят от лечение. В интензивни отделения се намират 691. Починали са 169 души, излекуваните са 2260. Най-много новозаразени отново има в София, 1289, следват Пловдив и Варна. През изминалото денонощие са поставени 7465 дози ваксини, така общо поставените дози стават 376370, а хората с две дози вече са 73853. Драконовски мерки срещу заразата се очакват в Германия в дните около католическия Великден. Канцлерът Ангела Меркел и премиерите на 16-те провинции обсъдиха удължаване на ограниченията. Очаква се от 1 април да въведат и безпрецедентна мярка затваряне на всички магазини, включително на супермаркетите. Предвижда се в рамките на 5 дни около Великден магазините за хранителни стоки да са отворени само за ден. Министрите на външните работи на страните от НАТО се събират днес и утре на среща в Брюксел, на която за първи път ще присъства и американския държавен секретар Антони Блинкен. Освен в НАТО, по време на посещението си в Брюксел, първият дипломат на Съединените щати ще има срещи и с представители на Европейския съюз. Външните министри от НАТО ще обсъдят бъдещето на Алианса, изтеглянето на мисията от Афганистан, както и заплахите от Китай, тероризма, киберсигурността и хибридните нападения. Утре основна тема на разговорите ще бъдат отношенията с Русия. В навечерието на срещата генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг обсъди с премиера Бойко Борисов българския шпионски скандал с Русия. Столтенберг изрази подкрепата си за България срещу незаконните руски действия на българска територия. Според него, през последните години Русия предприема агресивни действия срещу различни държави от пакта и прави опити да се меси в демократичните им процеси. 10 души загинаха при стрелба в супермаркет в американския щат Колорадо. Сред убитите има и полицай, който е първият отговорил на сигнала за нападението. Инцидентът е станал в град Болдър около 15 часа местно време. Извършителят е прострелян и задържан. Той е единственият оцелял. Мотивите му се изясняват. И за финал информация за пътната обстановка в страната, която остава сложна заради мокрите настилки. Ето и някои от местата, на които трябва да карате особено внимателно. Движението по магистрала Струма в посока София между 29 и 35 км е ограничено за всички моторни превозни средства заради аварийно-възстановителни дейности. Движението е двупосочно в платното за Благоевград, а скоростта е ограничена до 50 км в час. И отново на магистрала Струма в участъка при 23-я километр в посока София има ремонт в аварийната лента. Още проверена информация ще откриете на нашия сайт bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за времето сега от Владимир Ковачев. Добро утро! Добро утро! Съществени повсеместни валежи имаше в последните дни. Ще продължи в близките часове на места да вали сняг, като ще има условия за образуване на вялици и навявания в старопланинските проходи. Да чуем подробностите.